По Черноморието облачността ще е значителна, ще превалява дъжд. Ще духа умерен, временно и силен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 24 и 26 градуса. Температурата на морската вода е 23-25, вълнението на морето ще е 3-4 бала. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 15 в Добрич, 16 в Шумен, 18 в Русе, 21 градуса в Бургас. Най-високи максимални температури ще бъдат в Бургас и Добрич 26, в Русе 25, Шумен 24. Във вторник във Варна ще преобладава облачно време. Максималната температура ще бъде 26 градуса. В сряда и четвъртък ще бъде предимно слънчево. Максималните температури ще достигнат 29 градуса.